Добро утро на всички. 6:30 сутринта. Чакам колегите, тръгваме към първия търг. Дилърски лоти. Ако има възможност по пътя ще се включа, ако не там на место, вече чакайте истините, да ги разбулим за последно за цените на автомобилите в Корея, колко струва един автомобил в Корея, на какви километри, кой колко струва, какво състояние и така нататък, защото тия палячевски истории там, де ги гледам публикувани тук и там, вече малко става смешно с тази цялата история. Сега ще имате една седмица, една серия, която аз си отделям от моето време, за да ви информирам вас, нашите почитатели, последователи, нашите клиенти, да видите наистина как стоят нещата. Един, първи и последен път ще бъде показването. Оттам нататък вече само вие действате. Знаете към кой да се обръщате, вие решавате, вие преценявате, парите са си ваши. Там на место ще видите абсолютно всичко от първо лице, единствено число. Здравейте, фамилията! Търг Лоте, Южна Корея. 1800 автомобила имаме днеска. Погледнете колко автомобили има. Погледнете колко автомобили има. Днеска ще снимаме няколко автомобила. Това го правя аз за вас. И вече наистина да финализираме тия полемики с автомобилите в Корея. Какви били, колко стрували, без пари ги давали, по 3 за лев ги давали и така нататък. В момента ще ви покажа Hyundai Palisade 2021 година. 2.2 CRDI. VD. Виждате автомобила. Има леки забележки тук по бронята. Това са употребявани автомобили, карани автомобили. Нали, не са чисто нови от магазина, да го имаме предвид това нещо. Прагове има сложени. Вижте състоянието на гумите, на дисковите. Камера 360 градуса, безключов достъп. Това е автомобил. Казахме 21 година. 2 люка. Виждате състоянието му. Минимална забележка на задната броня. Какво е пробег, Сани, у него? 187 хиляди километра. Истински километри. Значи тук да се разберем, колеги, приятели, автомобилите на дилърските търгове, едно от нещата, които им е гарантирано на 100% е пробега. Ето вижте го сами. 187 575 км. Значи калиграф, изпълнение на екстри, 2 памети на седалките. Вижте кожения салон, червен кожен салон. Вижте състоянието на кожата. Погледнете състоянието на кожата на автомобил на 187 000 км. Пълен набор с опции. Два ключа. Камера 360 казахме. Казахме камера 360. Никакви грешки няма автомобила. Никакви грешки, чек, нищо не свети. Виждате състоянието му. Един люк. Тук автомобилите, гарантираното за тях е техническото им състояние и километража.
Това, че не са мръст, това не са чистени, не са мити. Ето, виждате ги по положението. Автомобилът е 7-местен. Другия ред седалки е отзад. Ето, виждате тук с капитанските кресла. 4-зонов климатроник. USB портове за зареждане на гаджети в седалките на шофьора и на копилота. Розетка 220 волта. Това, приятели, е автомобил в такъв вид. Това с отваряне електрически на третия ред седалки. Тук също имаме аудиосистема Крил. Нали, то е в оборудването за изпълнението на екстри. Видеорегистратор отпред-отзад. За годините, за километрите си, това е натурален вид на автомобила. Така че, приятели, виждате наживо, директно състоянието на автомобилите на дилърските търгове и цените им. От тук нататък вие сами решавате. Вижте какво нещо автомобили има. Тук нашия инженерен екип, даже не съм ги видял момчетата още къде са. Ние, защото сме с колегата. Тръгнах няколко автомобила. Първия ви го показах. Палисада. Тук мога да ви били става въпрос. Да си имате на представа. Kia Carnival. Ето е една Соната. Genesis. Hyundai Palisade. Електрически. Hyundai. Това беше. И така върва покрай тях, че търся един лот. Ioniq 5. Веднага Kia Sportage. Или Sportage. Продължаваме нататък. Автомобили, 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 автомобили. Свят да ти се извие. Ето, виждате как се оглеждат. Тук има други хора. Екипи, които гледат. Ето, електричка Мерцедес. Автомобили, колкото искате. Може и лошо да ви стане. Аз май пропуснах моите. Не, нататък е още. Една Соната D8 сега ще ви снимам. Искам да я видим, после може и да погледнем и тая капетица. Но за сега искам да видим една Соната. Има нисък старт. Ще се опитаме да играем днеска и ако я вземем пък случайно, някой може директно веднага да си я плати, докато сме тук и да си я чака. Ето е нашата, лот 213, Соната D8. 21 година. Багажника обаче е отворен. Някой е гледал. Така, виждате кое е положението тук. Някои са си оставили вътре нещата. Това е едно чистене и колата става чисто нова. Така. Сега да видим тук кое е положението. Някой явно е гледал преди нас и ние сега ще я видим. Така. Километраж. Ето, виждате автомобил на 192 696 км. Истински, приятели, повтарям още един път, да няма неясности, ама те всичките там са на по 1 милион километра или всичките на 30 000 км. Вижте състоянието на автомобила, вижте му волана на 192 696 км. Значи този автомобил е високо изпълнение на екстри. Говорим за голямата навигация. Камера за заден ход. Пълен пакет ел стъкла. 4. Какво имаме още тук в него? Круиз контрол. Да, вие го знаете. Ето вижте му състоянието. Какво е? Натурално, такова каквото е. Слезал е собственика от нея и тя е на търга. Автомобил
21 година на тези километри, които ви казах. Погледнете състоянието на салона. Няма нищо скъсано по седалките. Виждате го. Още веднъж казвам, в натуралния му вид. Сега има леки, дребни, минимални забележчици, все пак казвам, пак това е употребяван автомобил. Не е чисто нов от магазина. Той и цената му е такава. Аз сега след малко и нея ще ви я кажа колко е. Вижте салона. Състоянието на гумите. Да, тук имаме едно леко поражение. Но то няма начин. Тези неща ги има. Има кулхо чисто нови гуми. Вижте състоянието на дисковите. Гумите му са нови. Погледнете, дискови накладки. Всичко сервизно обслужено. Външния вид и цвета на колата и някъде леки дребни забележчици. Тези неща, ето тук също покалника виждаме. Леко отраскано. Пътната цена на този автомобил е $4300. Пак повтарям, Сеул дилърски търг Лоте, само за дилъри. Това тук не всеки може да дойде и да купи автомобил. $4300, 21 година, 192 000 км. Още веднъж ви показвам колата. Да си имате представа за какво става въпрос. Се опитаме да изиграем тая кола, да видим докъде ще стигне цената й. Ще участваме на търга за нея. Но вече там каквото Сабя покаже. Погледнете под капак какво става. Значи тук що е имало обслужване на ремъци. Никой не е пипал тук. Виждате кое е състояние, прах. Това е автомобил обслужван в дилъра на марката. Така че тук отдолу всичко е така, както е било от завода. Нали, пак повтарям, технически изрядни автомобили в реално техническо състояние на реални километри. Нали, това е вече, което ви искате всички да видите. Чакате, сега ще охкате, ще пъшкате. Ма как $4300? Да бе, вие не мислите, че за $4300 някой ще остави да я вземе. Но, нали, длъжни сме да се пробваме и да видим за какво става въпрос. Колата е хубава. Да, има тук леко и на бронята също долу, но то броня няма начин тази работа. Колата е хубава, има една лека древна забележчица там по нея. Пак казахме. И затова продължаваме по-нататък. Газова соната 20-та година, януари месец, 91 000 км. 8500 старт. Гледайте сега истината, какво се случва с тези сонати. Тия дето всички ги харесват, дето всички ти баламосват там, че били да по 25 000 лева се взимат. Вижте какво се случва с нея. Сега ще стане $10 000. Тук, в Корея. Тук, продължаваме. Сами виждате боя за тази кола. $9800 продадено. Нали, смятате ги приблизително тези $10 000, цената е в Корея, оттам слагате $2000 за транспорт, оттам слагате мито и ДДС върху тези всичките пари, 10 плюс 20%, и оттам дет помагаме и ние, и сами ще си направите сметка колко е цената. Да, може и да е ефтина, но при положение, че се вземе по този начин директно от първо лице единствено число.